Добър ден! Днес ще се запознаем с използването на функции в Microsoft Excel. За изпълнението на стандартни изчисления, вместо да пишеме формули в полето за изписване на формули, може да използваме вградените функции на Microsoft Excel. Стойностите, които се задават на функциите, за да се изпълнят с тези стойности определени операции, се наричат аргументи. Винаги изписването на функцията започва с равно, за да може Excel да разпознае, че това е функция, а не е просто текст. Днес ще се запознаеме с някои от най-използваните функции, но първо да се запознаеме с синтаксиса на функциите. Вместо да напишеме, например, B2 плюс B3 плюс B4, да речем, в случая 0, така, зададох някакви стойности в тези клетки. Ние можем да използваме функцията sum. Функцията sum можем да използваме като избереме автосумиране или можем да я потърсим в вградените функции. Вградените функции се намират в това поле в f от x. Когато кликнем върху него, ни се отваря едно прозорче и оттам можем да си избереме желаната от нас функция. Как търсиме функциите? Можем да ги търсиме по име, като въведеме името на функцията в полето за търсене на функция, или можем да ги търсиме по категория, като си избереме една от всички категории. А в прозорчето, което показвам, ни се появяват най-често използваните функции от нас. Така, функцията за сумиране е sum. Избираме я. Появява ни се едно прозорче, в което ние можем да зададем стойностите, които ще сумираме. В случая по-лесно е просто да маркираме областта, която ще сумираме и да дадем ОК. Ето това е функцията sum. Така, винаги функциите, аргументите на функциите се изписват на английски език. С буквите от английската азбука или от латинската азбука. Също и разделителните знаци, дали ще е двоеточие, дали ще е точка и запетая, също трябва да са от латинската азбука или от клавиатурата ни трябва да бъде на английски език. Аргументите на функцията се поставят в скоби. Когато искаме да сумираме област от клетки или диапазон от клетки, използваме двоеточие. Когато искаме да изброиме клетки или стойности, използваме точка и запетая. И така сега аз ако изтрия двоеточието и на негово място поставя точка и запетая, тогава виждате как се маркират само двете клетки, които участват в функцията. Освен имена на клетки, ние можем във функцията да използваме и стойности. Например, можем да напишем B3, тук как е, B2, B4, точка и запетая и 4. Автоматично 4 като константа ще ни се добави към
съответната сума на тази област. Ето беше 19, сега стана 23. Основните правила за използване на функции. Първо, скобите се оказват на Excel, скобите оказват на Excel къде започват и къде свършват аргументите. Затова те трябва да се изпишат без никакви интервали преди и след тях. Не се използват запетаи за разделяне на хилядните в числовите стойности. За тази цел прилагаме числовото форматиране. Вътре в скобите на функциите се оказват аргументите. Те могат да бъдат, както казахме, адреси на клетки, числа, могат да бъдат логически стойности за логическите функции, могат да бъдат текст, масиви или кодове за грешки. Някои функции работят и без аргументи. Аргументи на една функция могат също така да бъдат формули. А на свой ред функциите или формулите могат да съдържат други формули. Когато правиме вложени функции, ние можем да вградиме повече от една формула. Така, видовете функции, основните видове функции са няколко различни категории. Excel разполага с над 200 функции. Те са разпределени в различни категории. Ето тук са категориите. Финансови, най-често използваните са финансовите, за дата и час, аритметичните и тригонометричните, статистическите, функциите за търсене, за база данни, за текст, логическите функции, за информация, технически куп, съвместимост и уеб. Днес ще се запознаем с основните математически, статистически, логически функции и функциите за дата. И така, нека да започнем с едно просто примерче и да приложим няколко функции. Записвам, например, 4 числа. Тук едно, да речем. Тук ще записвам съответната функция. Първата категория, с която ще се запознаем, това са математическите функции. Най-използваните са сумиране, произведение на аргументи, повдигане на степен на даден аргумент, както и връщане на корен квадратен от аргумента. Първата функция е сум. И тук ще използваме тези клетки с стойности. Функцията сум, казахме, ето тук я избираме. Задаваме областта, която ще сумираме и ни се появява резултата. Така, тук малко ще ги оголемя да се виждат по-добре. Така, втората функция е за изчисляване произведението на аргументите. Тя се нарича продукт. Избираме си пак f от x и виждаме, че в най-често използваните няма. Как ще я намериме? Тя е част от аритметичните и тригонометричните. Те са подредени по азбучен ред. Ето я продукт, избираме я. И пак същата област използваме. Okay. Произведението на 1, 5, 6 и 8 е 240. Повдигането на
първия аргумент на степен равна на втория аргумент. Използваме функцията power. Функцията power също е от тригонометричните и аритметичните функции, част от тях. И сега да я намериме. Ето я. Така. Като първи аргумент пишеме числото, което искаме да повдигнем на квадрат, например 5. За втория аргумент използваме, посочваме във втория аргумент степента, на която искаме да го повдигнем. Например, ако искаме на втора степен да го повдигнем, окей, появява се 25. B2 е 5, на втора степен 25. Следващата функция, това е функцията, която връща корен квадратен от аргумента. Тя се нарича sqrt и също е част от, ето я тук, от аритметичните функции. Така, тук въвеждаме число и ни връща корен квадратен от това число. Тази функция има само един аргумент. Аз ще избера B7 клетката, защото е точен корен и ето връща ни 5. Запознаваме се с следващата категория. Това са статистическите функции. Най-употребяваните от тях са намиране на най-голяма стойност от аргументите, намиране на най-малка стойност от аргументите и намиране на средна стойност от аргументите. Както и функцията count, която връща броя на клетките, които имат някаква стойност. И сега нека да демонстрираме първата функция, намиране на най-голяма стойност, max се нарича тя. Ако от тук избереме последно използваните, ето аз я имам, избираме max, окей, и въвеждаме областта, от която ще търсим най-голямата стойност. Областта е тази, с която работим днес. Окей. 8. Най-голямата стойност е 8. Минималната стойност. По същия начин намираме я тук. Ако я няма, казахме, че е част от статистическите функции, но можем, ето сега един нов начин на търсене. Просто пишеме името ѝ. И ето я, функцията ни я показва веднага. Посочваме областта. Окей. Най-малката стойност е 1. Следващата функция е намиране на средна стойност от аргументите. Средна стойност означава да съберем всички аргументи и да ги разделим на техния брой. По същия начин, както вие си изчислявате средния успех, например, за срока или за годината. Ето е функцията average. Избираме си областта. Окей. Средната стойност е 5. 1 плюс 5 е 6, плюс 6 12, плюс 8 20. Стойностите са 4, делено на 4 е 5. И последната функция от статистическите функции, с която ще се запознаем днес, е count. Тази функция връща броя на клетките, които имат някаква стойност. Ето избирам тези клетки. Окей. 4 са клетките.
Така. Продължаваме с логическите функции. Логическата функция е if. Това е логическо условие. Какво съдържа тя? Ако дадено условие е изпълнено, ни се връща стойност, която сме посочили за вярна. Ако не е изпълнено, се избира стойност, която ние сме посочили, ако условието ни не е изпълнено. Функцията if. Така. Функцията if. Имаме условие, стойност, ако условието е вярно, и стойност, ако условието не е вярно. Например, избирам клетката B2 и условието е да е по-голямо от 0. Стойността, ако е вярна, трябва да ни се върне числото е положително. Ако не е изпълнено това условие, т.е. ако числото е по-малко от 0, тогава нека да ни се върне числото е отрицателно. Окей. Така, виждате, числото е положително. Ако тук напиша минус 5, а всъщност ние сме в B2, използваме клетката B2, ако напиша минус 5, ще ни се появи числото е отрицателно, съответно всички стойности, които са върнали, които са резултат от дадени функции, се променят. Функциите за дата. Така, да посочиме само тук как се изписва. Първо пишем условието, точка и запетая. После пишеме стойност, ако условието е изпълнено. Това може да бъде не само текст, може да бъде и цифра, например число. Като винаги текста го поставяме в кавички. Точка и запетая и стойност, ако не е вярно. Освен, че тук в тези стойности могат да бъдат числа и текст, те могат да бъдат и други формули. Продължаваме натам. Тук изтрихме нещичко. Функциите за дата. Само 3 функции. Първата функция е data. Нека да я намериме. Ако я има тук, не. Сега ще я намериме в функциите за дата и час. Ето е функцията за дата. Връщаме година, например 17, месец 5, ден 1. Добре. Връща число, което представлява датата в кода на Microsoft Excel за дата и час. В случая ни се появи това. Ако ето. Така. Функция today връща днешната дата. Ето. Тази функция няма аргументи. Виждате? Празни са скобите. И
резултата от тази функция е непостоянен, т.е. той ще се променя всеки ден. И функцията now, която връща освен датата, днешната дата и текущият час. Тя също няма стойности, няма аргументи. Тази функция използва системните данни от компютъра. Така, толкова за днес за най-използваните функции. Другия път ще продължим с функциите за търсене, както и с текстовите функции.